Как искам да се наспа едно хубаво? Ангеле, събуди се, пак спиш на работа. Как не ти омръзна? Ако леглото ви е неудобно и не се наспивате добре, заповядайте в магазините на Мебели Кармен. При нас ще откриете богато разнообразие от тапицирани спални в различни размери. Изработени са от висококачествени материали и с включени матрак, подматрачна рамка и механизъм за повдигане. Честно казано, вече май не обвинявам Гелето, че спи толкова често на работа. Не трябва да забравяме и удобното място за съхранение. Ангел не е включен в комплекта. Вижте всички модели на carmen.bg или посетете нашите физически магазини, за да усетите истинския комфорт на живо.